Клиент ме пита, изтеглил съм 5000, дължа 14 000. Може ли да направим нещо по този въпрос? Първото нещо, което трябва да направиш, е да отвориш този договор за кредит и да провериш каква ти е лихвата. Второто нещо, какъв е размерът на твоето ГПР. Третото нещо, дали имаш начислени застрахователни премии, една, две или нямаш. И четвъртото нещо, което трябва да направиш, е да провериш дали имаш някакви такси или неустойки във връзка с предоставяне на кредита или осигуряване на поръчител. Ако има нещо, което ти прави впечатление по тези 4 точки, е възможно да са налице предпоставките за водене на такова дело. Ако то се заведе и се спечели, това означава, че ти ще дължиш накрая само 5000 лева, а не сумата от 14 000 лева, както е по погасителния ти план. А ако вече си внесъл вноски, които надвишават тези 5000 лева, например 7, то тогава може да поискаш, освен обявяването на договора за нищожен, а и осъждане за тези 2000 лева, които са наднесени над главницата, за да ти бъдат възстановени от фирмата. И сега отговорете честно, колко от вас са прочели договорите си преди да подпишете договори за кредит и колко от вас са ги прочели след като нещо ви е направило впечатление по договора.